Здравейте, мои млади падмани, и добре дошли в Skyrim. Това е епизод 3 от моето Let's Play Walkthrough на играта. И в момента сме в Riverwood. То се срещна с сестра си, добре. Добре, сестра говоря с нея. If you're looking for work, go see Hod at the mill. Я има, има някакъв, който мога да си купя така supplies. And by supplies, I suppose you mean weapons and armor? Разбира се, че ми трябва оръжие и броня, кучко. Alvor can help you out. He's our blacksmith. Alvor е ковача, добре. Какво ще ми кажеш за Riverwood? It's my mill. Mm-hmm. Some folks think it's my town too, but it ain't. The Jarl in Whiterun owns the land and the town. I just pay the taxes. Mm-hmm. Имаш ли разни провизии, които мога да взема? Of course. Here's the key to the house. Stay as long as you like. If there's anything else you need, just let me know. Дай ми ключа за къщата и... What's this all about? What are you two doing here? Не, че взема хляб от нея. Това ще взема. Отварите ще взема. Пръстена ще взема, да го продам после. Добре. Това има тая гърдър. Та ще кажа... Тя ме пита защо сте тук, нали, с тоя Ралов. И аз ще кажа... Дракон нападна Хелген и го унищожи. Аз и Ралов избягах заедно. A dragon? In Helgen? It can't be! Although... Although... I saw earlier, flying down the valley from the south. I thought I must have just been seeing things. Мале, мале. Това беше дракон и Рао ще потвърди. I don't know why, but I actually believe you. И, там ми повярва! Хей, хей! Things just go from bad to worse. First the war, now dragons. What's this world coming to? Да. The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever troops he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt. Добре, шути до Whiterun. Is there somewhere we can talk? There's no telling when the news from Helgen will reach the Imperials. Ще говоря с Фейндал, той, който е влюбен в Майя другата. Но първо, мога да ме обучи за стрелец. И да видим колко обаче пари ще ми иска. Да, да, 200 за точка. 200 за точка. Аре, бе, брат, че аз 760 злато, 200 за точка ще ми искаш. Еврейн. Така, Свен искаше... Свен ме накара да доставя това писмо на Камила. Казвайки, че от теб. What is that blowhard up to now? So, he thinks he can turn Camilla against me. Two can play at this. Mm-hmm. Добре. Here, give this letter to Camilla and tell her it's from Sven. Let's see what she thinks of him after reading that. Добре. Аз ще помогна на този пич, така че... Он е на другия, на Мекеф. Това ли е ковач? Ход, нека си ти, бе. Get an axe and bring me all the wood you can chop. Какво мислиш за войната? I've got enough to worry about, taking care of my family. I don't concern myself with such matters. Хм, добре. Ай. Грижи се за семейството, не му дреме за войната. Mind your mother, boy. Така. Къде е къщата на тая? Каква? Sleeping Giant Inn. Не, това е механичка. Това... Alvor and Sigrid Skard. Не, не. Къде е на тая... Пичи на къщата, бе? Riverwood Trader. Търговец. Мога да подам пръстена при него и да даде така малко... повече парички да си добия. Да! Иначе ще опитам този герой да го направя универсален. Ще бъде воин, нали, ще мога да ползва и лъкове, щит и меч,
двуръчен щит. Нали, двуръчен щит и магии и... Ага, окей. What's the problem here? Имаме толкова готина къщичка има. Значи като пише стил, това е много лошо, не трябва да крадете. Или поне ако ще крадете, го правете така, че да не ви видят. И... окей. Здравей. Лукан Валериус. Ние да го питаме дали се е случило нещо между, он и уна, между този и унази. А, някой ми е откраднал нещо. Я да им помогнем. Аха. Мога да ти помогна да, да си върнеш тази драконова... такова... Думата ми изфръхна от ръката, но... Драконови ногти, като ръка с драконови ногти, златна. Добре. Добре, взехме още един квест. Дел на пичка. Я, кажи ти, какво ще ми кажеш. Аха, това е Камила, добре. Значи тук ще помагам на Фендал, значи трябва да ги кажа, ей това, имам писмо за теб от Свен. You can tell Sven that he already has a mother. I'm not speaking to him anymore. Добре. I better get going. By the eight, fine. But only to the edge of town. Не да не умреш някъде, Камила. Защото си готина мацка. Да. А, ага, така. Хайде, Лукан, Лукан, готини шлемове, така, добре. моли да готва с това бе, с... Мълчане, знак на съгласие, добре. Така... Сега... Ще изготвя... Това са различни неща, които мога да готвите. Това е... Яхния с ябълки и зеле. Това е с телешко. Това е с зеле и картофи. Супа зеле и картофи. Зелева супа. печено телешко. Какво е това? Elsewhere fondue. А, това е нещо с сирене. Това е за магиосници. Magic regenerates faster. Магията ви се регенерира 25% по-бързо за 720 секунди. И е увеличена с 100 за сервиси. Е, пати доброто нещо. Eidar Cheese Wheel, Moon Sugar Ale. Добре. Това са гърдички такива, печени гърдички. Пилешки. Хоркър. Това е едно нещо, което прилича много на... на морж. Моржове и подобни. Това е нали печено месо от тях. Това е яхнийка. Хоркър and Ашян Стю. Ашян не знам какво е, но пак някаква местна такава яхника. И честен, че имах не даже. Найс, найс. Хорс Хаунч, това е печено конско. Това е козе. Нали, или агнеш, кое е сергъс. Мамутско. Мамутска пържава. мога да си изпека фазана с и зайче. Не ги изпека. Yes. Yes. Иначе мога да си правите... Това е сьомга. Доматена супа мога да правите... Зеленчукова супа с зелки, картофи, целина и домати. Венисън, това е дивеч.
дивешко и разбира се яхника от дивеч. Аз изпекох малко. Това. Е така ще го хапна like a boss. Иначе това е сиренце, гледам, че продава за 10 злато продава коза сиренце. Аз го питам дали продава магии. Колежът в Winterhold, добре, ако искам повече. Колежът в Winterhold, там е мотивът за да се обучите да бъдете магиосник. Чрез се той подава готни оръжия обаче. Много са скъпи обаче. Брони. Амулета в Джулианус. Increase your magic. Аха, докато го носите имате за 10 повече мана. Некви роби. Сини маги... това са роби за магиосник, които ви регенерират маната 50% по-бързо. Дрехи нормални. Кожена броня. Не... Айрон. Айрон армор. Това е хубаво, струва много. Drop 15% more damage. Ей, това е готино. Това точка за мен е 15% повече щети, ще блокирам защита си. Докато носи този амулет. И тук има разни роби за магиосници, като всяка ви дава различни неща. От сорта на едните магии, примерно е тук Alternation. Искат по-малко мана. Тук Destruction. Тук Illusion. И зависи, тук може да избере играча още в началото какъв магиосник иска да бъде, нали? А това е пръстен, който увеличава Light Armor скила ви. Или умението да носите леки брони с 12 точки. Значи също ще купа една полшенка за лекуване. Това е много важно. Иначе има всяка гледайте са. Това лекува болести. Това е за лекуване на кръвта, възвръщане на маната, регенерация, като 50% по-бързо ви се възвръща кръвта за 300 секунди. С това издържливостта ви към огъня се увеличава. Това като удряте май противника му, всеки удар му махате по 30 точки мана. Това като ударите противника го натравяте, с това му дрейнвате стамината, нали енергията. Продава разни храни. А ето тук има Eidar Cheese. Синьо сирене. Ема са... Лезер от Фюри и Фростбайтс. Но са скъпите, че няма магия за лекуване. Мама с май имам магия за лекуване. Iron Orb. Значи Lockpick ще купа, ама нямам пари. Значи трябва да продам. Чай са Weapons. Аз съм вече с един Imperial Sword, така че един ще го продам. Така. В момента аз съм се екипирал с тоя. Имам железни стрели, ножове не ми трябват, брадва не ми трябва. Един лък ще продам. Така. Как виждате долу, ето тук. Тук пише аз колко пари имам. А тук пише колко пари има магазинера, с който в момента комуникирате. Значи му продам всичките храни, дето съм насъбрал. Те не са ми много необходими. Тия неща ще ги пазят. Те не ви тежат много. Вижте как те тегла 0,1, 0,2, 0,1, 0,5, 0,1. Те са заправени на отвари понатам. The Book of the Dragonborn ще го паза, защото е доста тежка. Така, сега тук ще му продам мечешката кожа. Това и това. Тея бутуши, имперски. Тези Light Bracers ще му продам. Imperial Light Helmet. Rusted Tunic. Сега пръстена. Stormcloak бронята и стъзът Imperial Leather. Моята 27. Та 25. Добре. Продавах му абсолютно всичко, което мога да продам. И пак имам само 198 злато. Ще ми стигна ли за...
за... примерно... някакъв поход и щит. Те са моя меч, че са моя меч прави 9 демидж. Железния меч прави 3. Аз това продадох го, боже. Но дворък меч обаче. Ще намеря. Добре. Сега. Имаме кой квест да се изпълна. Значи това са и квестовете. Тук има черта, нали? Под чертата са минати квестове, над чертата са активните. Миселения с квестовете са разните квестове от сорта на говори стоя, събри ми едикви си неща, а вземи това и го занеси на ония. Такива разни по-мижеви квестчета, нали? Докато тия са... е този Before the Storm, е... това е мейн квест. А до Golden Club е това... това квест, който ми даде магазинера тук. Ето това, което аз ще изпълна са, е да ходя да отида с Пендал. Селектирате Miscellaneous си квеста, за мога да ви го следи. И отиваме навън. We have to go through town and across the bridge to get to Bleak Falls Barrow. You can see it from here though. The mountain just... Не, аз ще ходя там, ти ще седиш тука, защото не става така. За къде е Фендал? Къде живее това Пиджа? Тук, което са в играта, 7.55 вечерта. О, това на това буре? Ябълки, точно. Така. Сега ето го Фендал, това ме гости на къщичка, няма какви книги мога да... Винаги разглеждате книгите, ако книгата има някаква цена за продан, value, дет пише, поне 40, значи като прочетете тази книга, може да ви увеличи някое умение с една точка. Ей, тоя хънтинг бъл е по-латин, моя ме не мога да открадна, защото... Ей, то, колко храна има, бе, гледай какво са... А, тизър, да, някакви трофеи... Е, той е увед, бе, верно, да. Ехе, даже трой е убил. Няма какво има тук. 70 злато, как искам да го взема... 70 злато, колко добре ще ми дойде... Хербейнс бестиер, не. Добре. Maybe you've already met Camilla Valerius. Да, вече съм срещнал с нея. А, не мисля, че Камила вече ще се вижда, нали, ще прекара време вече с Свен. Ей, дай да ми пари! 25 злато! Йей! И сега, ако искам, мога той да го взема като помощник. Като му кажа, последвай ме, нуждая се от помощта ти. И вече си имам помощник. Който ще идва с мен буквално навсякъде и... ще бъде с мен, докато не му кажа махай се, нали, чупката или не умре. Брутално. Брутално е, ма какво да се прави. Така. Сега ще изпълниме, ще вървиме по този квест. The Golden Claw. И трябва да отида натам. Но мисля, че няма да е зле първо да преспя тая гадна нощ, защото през нощта могат да ме нападнат мечки, вампири, какво ли още не. Къде е къщата на нея обаче? Трябва да е тук някъде. Кажи ми, че е тая. Не, това е на Свен къщата. Не, на Фендал. Боже, боже. Фендал, къде се бавиш, бе, човек? Идвай с мене. Това ли е на едната къща? Ривърлуд трейдер. Не, това е търговеца. Боже! Знаете ли какво? Като натиснете Т, можете да изчакате. Сега в момента е 8 часа. Ако изчакам примерно 12 часа, ще стане 8 сутринта, нали 8.40. Но аз ще изчакам 10 часа и стане 7.20 някъде сутринта. Ето виждате, сега пише Ден Морндърс, което си не е Мъндей, не знам, понеделник. 6.40 на сутринта, 18th of last seed. Ти не ги разбирам изобщо тия календарни години. Та сега отиваме към квестът. Който е натам. Опа, това не е мост. Да, много малко стамина имам още на този левел, не мога да търча много дълго време.
Аре бе, Фендал! Какво? Сириус ли? Фендал... За какво ти помогнах с Камила, бе? Бастун! Да не ме следваш, а? Ще му го върна. Ще му го върна, тъпкан. Ще го убия. Ай, бе, kill that bastard. Бе, сериозно, това го няма никъде. Добре. Сега отиваме към... мисията. И се любуваме на красотата на Skyrim. В тази поредица предимно ще ходя. Fast Travel ми е много противно нещо. Освен ако да речем не трябва да ходя от един край до другия край, тогава ще го правим на Fast Travel. Това е мал шанс. Сега какво има тук вляво? Някаква къща. Я да видим. Интересно. Анисис кабин. Това е хижата на Анис, доколкото разбрах от надписа. Я ви меса. Ето е Анис. Окей. И все пак мога да имаш някое друго съкровище. Ето вижте. Тая книга се... има стойност 55. Както е отвора... вижте какво става. Увеличи ми алхимията с 1. И разбира се, ако искате, можете да си прочетете книжката, но... аз не обръщам много внимание. Но виме сега какво има тук. Няма да крада от бурката стара лялка. А, Фендал! Къде беше, бе, куче? Alright, what is it? What do you need? Само да му заръчам какво да направи. Примерно. Anything else? Примерно мога да му кажете да напада, да отключва, да каквото и да направи, но аз ще отключа това тук сега. Да взема умението, за да не го вземе той! Така. Да не го нацелих. Тук. Перфектно. И сега сме в мазето на бабичката. Ето тук. Сега ще им покажем. Ще ви покажа двете също други важни неща в тази игра. Първо е това писмо. Не. Не искам да го взем, искам само да го почета. Окей, може да го дропна. Добре. Това е маста за алхимия. В нея експериментирате с цел да разберете съставките, които имате, какво правят. Примерно, сега ще сложа мечи ногти. И... магарски будил. И натискаме R, да видим какво стане. Potion creation failed. Добре, значи... другия вариант е да отворите инвентара си. Отидете на съставки и примерно имате поне две от някоя съставка. Примерно е тука. Натискам E. Да го изям. И... ето тук са тези 4 неща, които пише unknown. Нали, неизвестно. Това са, всяка съставка има такива 4 неща. Това са нещата, които
ефектите, които съставката добавя. И след това според ефектите и нали, малко логика, като вкарате, и малко мисъл, не става само сядане, можете да разберете какви отвари можете да направите с съответните съставки. И като успеете нали, да научите някоя отвара, отварата ви се записва в списъка и ще ви казва, трябва ти това и това, за да направиш тая отвара. И сега ще хапна малко магарешки бодил. И ето, Resist Frost. Отключихме Resist Frost. С този бодил мога да правя отвари, които ме правят по-издържлив към ледени атаки. Паешко яйце. Ма няма да е много вкусно. Тук се пръщам в Fear Factor вече, но... Damage Stamina. Сега в момента ми е намалена стамината малко. Отключихме и това. И като събирам още неща, ще видим... Ох! Окей. Скипс. Стамината ми е 100. Аз съм още първи левел, не съм качил левел още. Пълна мизерия. Така. Няма да кърда от бабичката. Frost Sound. Ganging Nose. Добре. А тук имаме... Enchanter. С него можете да правите предметите си с различни така, магийки. Примерно меч може да направите като ударите да запалва врага, да го замразява, да го натравя и какво ли още не. Но трябва да имате enchantment, който да сте открил. Enchantment се откриват като намерите вече enchantment оръжие и го disenchantнете. И разбира се, ви трябва Soul Gem напълнен. То си пише тук горе. Изберете предмет, който нали, да унищожите и да научите неговия enchantment. Или комбинирайте предмет, enchantment и soul gem, за да създадете нали, магически предмети. Аз в момента нямам никакви магически предмети в себе си и се надявам скоро да намеря, за да disenchantна. Сега, Фендал, готов ли си да ходим нагоре? Кажи да. Как ще не би трябвало да съм тук, бе? Ей, Чукундур, за какво ти помогна с луна, а? Леле. Potent Paralysis Poison. Това е много яко. Ако успея да... Не, няма да открадна, защото... Не искам да съм крадец сега. Нека да излеземе. Така. Да, отиваме си по пътя. Окей, това не е... Значи, лоша лелка, лоша лелка. Лоша, лоша... Лоша бабичка. Лоша си, лоша си. Умри! Явно тая е крила нещо. Мръсна дърта вещица. Ще взема този кинжал, ще го продам. И това ще го продам. Дърта вещица. Чеп за зелен е става тър. Добре. Ще си извада лъка, да съм подготвен. Как излизам и от мазето? Вел съм мазето, ти ползвам примерно чантъра, ева ти скръндата си, че... Ама, как да минем тук? Явно там трябва да влезе някъде. Ако няма стане. Ще заобиколиме. Фендал! Аре тебе! Ние имаме там. Там трябва да има някъде вход. Надявам се. Мога да ги изкатера тия скали. Не може да мога, но с 300 зора. Така че просто ще намеря легит път. Като тоя, например. Ето даже има стълбички. Я, зайче. Не? А! Дай си ми стрелата.
Oh, cuck! Ty jsi vinovem. Ok, moč tam nějaké jíme vrgové. Před zajemlí. Tu nemám kirka. Něč možete si изкопавате руди, но в момента нямам кирка. За в тази кула тук има бандити, най-вероятно. Да видим сега как ще подходим към тях. Виждаш ли ги, Фендал? Виждаш ги? Аз не ги виждам. Къде съм, че? Къде съм, че? Добре, значи аз ще отида да им вляза на ръж. Чу ли, Фендал? Аз влизам на ръж, ти ме прикриви. Добре. Къде замахваш ти, бе? Значи, като я удрам така със щита, я, ну, един вид я възпирам да ме удря, но... О, че да се върна малко насам, нямам стамина. Оле-ле. Е, той пък го уби. Браво, Фендал, ти си номер едно. Трябва да се бравя малко стрели, ако ще кажа. Сега, тоя бандит с стомайни стрели, бълбоган, не ме кефи. Злато, имаме са Iron Armor. Моята е колко? Апарел... 27. Та обаче е по-смотана. Сега ще изхвърля. После. Сега ще взема от пича тая броня, Iron Armor, ще си го сложа. Апарелче, Iron Armor. Така е по-готина тая. А, толкова има каска, 16, моите колко е? 19, не моите по-хубава. 11. Си взема неговите бутуши и ръкавици. Ще му е 17, моя колко е? 22, добре, моя по-хубав щит. Iron Boots, Iron Gauntlet. А, така. Добре. Сега ще няма ги изхвърля, с колко... 133 от 300, добре. Great Sword, yes! Добре. Iron Greatsword favorite. Хо-хо-хо, гледайте какво става. Имам си двуръг меч. Може да блокирате така с него и да замахвате. Много е... пичозен, да видим сега какво има още тука. В тая кула трябва да има някакви ковчези, 100% съм сигурен. Това да има наистина. Значи малко парички. 27 злато, fuck yeah! Хау, хау! Стрела. Е, готово на харен стрелец. Ууу! 8, а моя колко е? 6. О! Не, не. Ще взема това. Weapons. Hunting bow. Favorite. Equip. О, 7 по-яко лък. Yes. Фендал. Идвай с мен нагоре. Сега трябва да има нещо тук горе. Сириус ли? Моркови. Ябълки. Няма нищо тук. Ябълки. Боже мой, мерда! Добре, още нагоре, Фендал. Идвай с мене. И вече ще ти изчупа главата. The chest! Всичко ще взема. Yes.
Добре, мои мали падавани, надявам, че клип ви е харесал. Продължаваме следващия клип да отидем на там и на там, ще отидем на към мисията. Та, надявам се да ви е харесал този скромен клип. Ако да, отделете на харесване, коментирайте, споделете с чето с любими. И до следващия епизод, а до тогава, нека си отуда с вас винаги.